Къде отида на мазани? Абе, аз се приберих. Се приберем аз. Ни уважавай и уважавай каузата ни. Ние защитаваме животните. Вие нямате кауза, вие искате кебапчета. Кебапчета. Глупости. Глупости. Айде си я глупости. А, какво? Аз ще го глупости. Как ви е срамо? Вие се нудате пържони. Да, да. Да, чакате Коледа. Искате просенца. Чакате празници. Мъжете получават подагра от вас. Каква подагра имам аз? Бега от тук, ама. Ма смешни сте от всекъде, бе. И не знаете как даже да си защитавате и това дето. Има морални хора. Всички сме да. Ако сте болни като мене, ще сте щастливи. Ние сме щастливи, де сме долни. Ами беги. Служил норвежкото знаме. Вземи се с Крис това норвежко знаме, се излагате. Аз когато говоря за норвежко знаме. Когато говоря за България, ти мълчиш. Що си с норвежко знаме тогава? Нямам друга дреха. Ти норвежкото знаме. Защото втора употреба. Всичко е кауза. За това. Кауза и втора употреба. Да. Кауза и втора употреба и вижте за Коледа, кюфтета, прасета. Бегай! Не на та! Това е моя улица! Вие не сте българин! Не можеш така да говориш! Не му обръщате внимание! Не можеш да говориш така за България, за България! Не за България, бе! Кой говори за България? Его с норвежкото знам! Защото ние сме българи! Ние ще пази шапката, бе! Ние сме българи! Шапката ми наш откъде? Какво знам е? Ако бехте по-малко на брой, ще ви купим по едно кюфте. Но сте... Не, си изтрепата за едно кюфте. Само да фърлим някакво кебабчета тук и си изтрепата. Ой, лева, нямаше да говориш. Пет кебабчета и ви е свършена каузата. Край! Само пет кебабчета струват и каузата ви е свършена. Може ти хора колкото искаш. Рибия чорба, знаеш ли тая, бе? Мензис. Къде скрихте оле намазания? Къде отиде намазания деца? Вас го пратихме, вас го пратихме. Нас. Се боцка некъде. Бегай тук, че... Нема да нарушавате мои права на моя улица. Ще одите на село. Не е твоя, да е твоя нотариален акт да ви дам. Твоя, да.